От понеделник, 28 януари и София град е в грипна вакансия за учениците. Епидемия обявена и в областите Благоевград и Кюстендил. Учениците ще се върнат отново в класните стаи чак на 6 февруари. Грипната вакансия включва и междусрочната вакансия, която е на 5 февруари. Така децата ще имат близо две седмици, за да се излекуват от грипа, коментираха от столичната инспекция. Детските градини не излизат в грипна вакансия, но се засилва филтъра, заявих още от здравната служба. Към момента в повече от половин България е обявена грипна епидемия. С тези три области, броят на епидемичните райони става 19. Пред епидемия са още плевени и русе.